или така или иначе Кайседо е нямало да стигне до топката. Много въпросителни, безкрайно дискусионен момент. А струва ми се, вие, дами и господа, едва ли сте очаквали, че с въвеждането на ВАР окончателно всички дискусионни решения. Сигнал е даден. Момент на върховно напрежение. Даниел Наумов. Единият крак е на гол линията, така че претенции в това отношение не може да има. Но все си мисля, това беше слабо мнение на Жорди Кайседо. Удар по земята. Право в средата на вратата. Прекалено.